За трета поредна година конкурсът "Най-добра българска фирма" отличи успешните български предприемачи. Първа награда в категорията средни и големи фирми взе производителят на захарни изделия "Победа", следван от производителя на месни продукти "Фермата" и родният производител на мебели "Родиан". Инициативата на Първа инвестиционна банка е барометър за развитие на народните компании. Виждаме засилено присъствие на компании от IT бранша, който е сред най-динамично развиващите се през последните години. Това са компании, които през последните години отчитат много сериозно увеличение на приходите, на печалбите и все по-сериозно присъствие на международните пазари. Наградата в категорията микро и малки фирми спечели производителят на електронни модули ATM Electronics. Българският лидер в казиноиндустрията Eurogame Technology грабна приза "Фирма на публиката". Първенец в категорията "Стартиращ бизнес" стана образователният портал "Уча се". Тази година организаторите дадоха награда и в една нова категория – внедряване на иновации. Отличието взе технологичната компания Syscom Trading.